Good to be with you. Yeah, it's okay. It's working. Good. It's good to be with you even this morning. Страхотно е да съм с вас и тази сутрин. We've been here since last Sunday. Ние сме тук от миналата неделя. And as I said last Sunday, this is a home away from home. И както казах предния път, България е доста далече от моето жилище, моят дом. We love Plovdiv and we love this church. Обичаме Пловдив, обичаме и тази църква. And most importantly, we love the people of this church. И по-важното е, че обичаме хората в тази църква. Some of you have met during the week. С някои от вас се срещнахме през седмицата. And me and Lina and our daughter Agnes is very happy to be here. И аз с моята жена Лина и дъщеря ми Агнес сме много щастливи да сме тук. And as we leave tomorrow, we'll be longing back to come back here again. И докато си пътуваме за вкъщи утре, желаем в сърцата си отново да се върнем тук. But this morning I want to talk about identity. Но тази сутрин искам да говоря за идентичността. And this is the third part. Това е третата част. First was last Sunday, then on Wednesday, and now this is third part. Първата част беше в миналата неделя, след това втората в сряда, сега това е трета част. And before we go into the word of God, I want you us to pray. И преди да навлезнем в Божието слово, искам да се помолим. I want us to pray so that the Holy Spirit can touch our hearts. Искам да се помолим, за да може Святия Дух да докосне сърцата ни. So that the word of God can come into our lives. За да може Божието слово да влезне в живота ни. And do what only the word of God can do. И да направи това, което само Божието слово може да направи. So we pray together. Така че нека да се молим заедно. Holy Spirit, we thank you. Святи Духе, благодарим ти. That you touch our hearts. Че ти докосваш сърцата ни. Open our hearts. Отваряш сърцата ни. Open our ears so we can hear your voice. Отваряш ушите ни, за да можем да чуем гласа ти. Open our eyes so we can see what you want us to see. Отваряш ушите ни, за да може да видим това, което искаш да видим. And protect our minds. И те моля да защитиш умовете ни. With your word. With your word, God. With the word of God. С Божието слово. In the name of Jesus. В името на Исус. Amen. Амин. Jesus is here this morning. Исус е тук тази сутрин. You know, the Bible says that where two or three are gathered in the name of Jesus, he is there. Знаете ли, че Божието слово казва, където двама или трима са събрани в името на Исус, той е там. So this morning I'm sure that Jesus will come and touch our lives. Така че аз съм сигурен, че тази сутрин Бог ще дойде и докосне животите ви. Not because of what I'm saying. Не заради това, което ще кажа. Or the songs. Или заради песните. Or anything else than that he is here. Или за нещо друго, но напротив, за това, че той е тук. I believe that he will lift his word into our lives. Аз вярвам, че той ще издигне словото си в нашите животи. But the most important thing is that we are open to Jesus. Но най-важното нещо е ние да сме отворени към Исус. Jesus wants to have a relationship with us. Исус иска да има взаимоотношения с нас. And maybe you're sitting here, you're not a believer yet. You can receive Jesus today. Може би ти стоиш тук и не си още вярващ, и ти можеш да получиш и да приемеш Исус. Some of the things I'm speaking, if you're not a believer, you will not understand. И може би някои неща, които говоря, ако не си вярващ, няма да можеш да разбереш. But the Bible says if you receive Jesus into your life, your eyes will open. Но Библията казва, че ако приемеш Исус в живота си, очите ти ще се отворят. So I'm going to talk about to walk in love. Така че аз искам да говоря за това как да вървим в любов. Because I believe that to walk in love is a natural outflow of the life with Jesus. Защото вярвам, че това да вървиш в любов е нещо естествено в взаимоотношенията ни с Исус. In Hebrews chapter 10, в Евреи 10-та глава, it says like this. Се казва. From verse 19. От 19-ти стих. Therefore, brothers and sisters, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, a new and living way opened for us through the curtain, that is his body. И така, братя, като имаме чрез кръвта на Исус дразновение да влезем в светилището през новия и живия път, който той е открил за нас през завесата. And since we have a great priest over the house of God, let us draw near to God with a sincere heart and with full assurance that faith brings, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience and having our bodies washed with pure water. Verse 22. Така да влезем в светилището през новият и живият път, който той е открил за нас през завесата, т.е.
плътта си. И като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, в пълна вяра, с сърца очистени от лукава съвест и с тяло измито в чиста вода. Нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен онзи, който е обещал това. Let us hold unwillingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. И нека се грижим един за друг така, че да се поощряваме към любов и добри дела, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да прещават, а да се увещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. And consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Yes. So these verses say that we have can come to God with full confidence because Jesus, he died for us on the cross. Тези стихове се казва, че ние можем да отидем при Исус с пълна увереност, защото Той плати цената и умря на кръста. The Bible says that God created heavens and earth. Библията казва, че Бог създаде небесата и земята. And it says that God created mankind to his image. И казва, че Бог създаде човека по неговият образ. But the Bible also says that the devil came into the Garden of Eden and fooled mankind. Но Библията още ни казва, че дявол дойде в Едемската градина и излъга човека. And said, you can become like God. И му каза, ти можеш да станеш като този Бог. So mankind turned away from God. Така че човечеството в този момент се обърна и се отиде от Господа. But the thing is that God, he chose to come down to earth. Но вижте, Бог всъщност дойде на земята, за да възстанови това нещо. Because the consequences of sin and us turning away from God is that we die. Защото последствията на греха и на това, че се обръщаме от Бога, е всъщност смъртта и това, че умираме. But God loved us so much. Но Бог ни обича толкова много. It says he came in the body of Jesus Christ. Казва се, че е дошъл в тялото на Исус Христос. It says he walked on earth. Казва се, че е вървял по земята. Healed the sick. Изцелявал болни. Met people. Срещал е хора. And it says that the people, they chose to crucify Jesus. They chose to crucify Jesus. И се казва, че хората са избрали да разпънат Христос на кръста. What they didn't know is that this was the plan of God. Но това, което не знаеха, че това всъщност е планът на Господа. Because when Jesus died on the cross, защото когато Исус умря на кръста, all of mankind's sins and darkness was upon Jesus. Всичките грехове и тъмнина на човечеството бяха върху Исус. So he paid the price of death with his own life. Така че той плати тази цена на смърт чрез собствения си живот. So that we can have a relationship with God. За да може ние да имаме взаимоотношения с Бога. And it says he was put in a grave for 3 days. И се казва, че е бил положен в гроб за 3 дена. But after 3 days. Но след 3 дена. He rose again. Е възкръснал отново. Hallelujah! Hallelujah! Jesus rose again. Исус възкръсна отново. That's why we can have full confidence to come to God. Заради това може да имаме пълно на увереност да отидем пред Бог. Because Jesus didn't just die with the sin. Защото Исус не просто умря с греха. He rose again. Той възкръсна отново. So your sin is dead. Така че твоят грях е мъртъв. And Jesus is alive. А Исус е жив. Hallelujah! Hallelujah! Because the Bible says we're crucified with Christ. Защото Библията казва, че ние сме разпънати заедно с Христос. So we can have full confidence in coming to God. Така че направи крачка на увереност и ела при Бога. And the verses here says, let's spur each other to do good deeds and to love. И стихове тук ни казват, нека да се насърчаваме да правим добри дела. You see, love is the very nature of God. Вижте, любовта е същинската природа на Бог. So when we encourage each other, и когато се насърчаваме един друг, we encourage each other to do good deeds. Ние се насърчаваме да правим добри дела, добри неща and to love. И да обичаме. Because it's a natural outflow of the life of Christ. Защото това е естественото движение на нещата в Христос. And I also believe that love is true spiritual maturity. И аз вярвам, че любовта е една истинска духовна зрялост. It says like this in Ephesians chapter 3. В 3 глава на Ефесяните се казва последният начин. And this is Paul. Paul is praying for the believers. И това е Павел, който се моли за вярващите.
He says, "For this reason I kneel before the Father, from whom every family in heaven and on earth derives their name. And I pray that out of these gracious riches he may strengthen you with the power through his spirit in your inner being." Затова прекланям коленете си пред Отца на нашия Господ Исус Христос, от когото носи името си всеки род на небесата и на земята, да ви даде според богатството на славата си да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния си човек. So that Christ may dwell in your hearts through faith, and I pray that you being rooted and established in love. Чрез вяра да се всели Христос във вашите сърца, така че вкоренени и основани в любовта да бъдете силни, да разберете заедно с всички свети какво е широчината и дълбочината, височината и дължината на да познаете Христовата любов. So Paul is praying that Christ will dwell in our hearts and that we will be established in love. Така че Павел се моли ние да живеем, да се наслаждаваме в Божията любов и неговата и Христос да се всели в нас. And it says in verse 18 that you may have power to get with all the Lord's holy people to grasp the whole wide and long and high and deep is the love, how wide and long and how deep, high and deep is the love of Christ. И в 18 стих се казва, че вкоренени и основани в любовта да бъдете силни, да разберете заедно с всички свети какво е широчината и дължината, височината и дълбочината и да познаете Христовата любов. So the love of Christ is very high and very deep and very wide. Така че Христовата любов е много висока, много дълбока и много широка. And that love lives inside of us through Jesus Christ. И тази любов живее вътре в нас заради Исус Христос. And it says further on, and to know this love that surpasses all knowledge. И се казва, продължава още по-нататък, да познаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание. That you may be filled to the measure of all the fullness of God. За да се изпълните с в цялата Божия пълнота. So to be full of the fullness of God is to act in love, to walk in love. За да можем да бъдем изпълнени с Божията пълнота, ние трябва да действаме чрез любов, да мислим чрез любов, отношението ни да е чрез любов. Hallelujah. Hallelujah. To be love is to have the fullness of God. Да бъдем любов е всъщност да имаме Божията пълнота. Because we're created in the image of God. Защото сме създадени по Божият образ. In Colossians chapter 3 it says like this. В Колосяни 3 глава се казва следното. It says, "Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness and patience." И така като Божии избрани, святи и възлюбени, облечете се с милосърдие, благост, смиреност, кротост, дълготърпение. Bear with each other and forgive another if any if you have grievance against someone. Понасяйте се един друг и един на друг се прощавайте, ако някой има оплакване против някого. Forgive as the Lord forgave you. Както и Господ ви е простил. And over all these virtues put on love, which binds them all together in perfect unity. Както Господ ви е простил, така прощавайте и вие. И над всичко това се облечете в любовта, която свързва всичко в съвършенството. So we can see that compassion and kindness and humility and gentleness and patience is embodied in love. Така че можем да видим как милостта, страданието, милостта, благостта, смирението, кротостта, дълготърпението са вплетени в любовта. And when we look at the life of Jesus, и като погледнем на Божия, на живота на Исус, we see all those things. Ние виждаме всички тези неща. So when we look to Jesus, така че като гледаме към Исус, we receive his love, ние приемаме Неговата любов and we can be love to this world. И можем да бъдем любов за този свят. Because God is love. Защото Бог е любов. And God did not just come to forgive us of our sins. И Бог не дойде просто за да прости греховете ни. You know, we're going to have a communion in a short while. Вижте, малко по-късно ще вземем от Господната вечеря. And here, и тук, the Bible says that God, that Jesus, Библията ни казва, че Исус, he took bread, взе хляб,
underneath here is bread. И тук всъщност има хляб. And he took wine. И взе чаша с вино. Underneath here is wine. И тук вътре има вино. And this represents the bread represents his body. И хлябът всъщност представлява един преобраз на неговото тяло, us, което е било разчупено заради нас, so we can be whole, така че ние да можем да бъдем цели. And the wine represents his blood, а виното представлява неговата кръв, that cleanses us from all sin. Която ни измива и изчиства от всеки грях. So when we receive the bread and the wine, така че когато приемем хлябът и виното, we receive everything that Jesus has done for us. Ние приемаме всяко нещо, което Исус е направил за нас. We acknowledge what he has done. Ние признаваме това, което той е направил. But it was not just forgiveness and healing Jesus came with. Но той не дойде само с прошка и изцерение. No, he wanted to restore us as his image. Не, той иска да ни възстанови, за да можем да продължим да бъдем по неговият образ. To be like him. Да бъдем като него. Because when we walked away from God, when humanity walked away from God, защото когато ние се отвърнахме от него и човечеството се обърна от Бога, the picture became distorted. Картината се наруши и стана размазана. It became twisted. Този образ стана огънат, изкривен. But what is twisted? Но това, което е изкривено, God wants to turn right. Бог иска да го възстанови отново. So if you feel twisted in your life this morning, ако се чувстваш изкривен в своят живот тази сутрин, God wants to restore his image in you. Бог иска да възстанови неговият образ в теб. And he does it for love. И той го прави чрез любов. Hallelujah. Hallelujah. We can be and walk in his love. Ние можем да бъдем и да вървим в неговата любов. The Bible says in 1 John chapter 4 and verse 8. В 1 Йоан 4 глава 8 стих Бог ни казва: Whoever does not love just does not know God. Който не обича, не е познал Бога. And in Psalms chapter 145 verse 13. А в Псалом 145 13 стих, in the end of that verse it says, в края на стиха се казва: The Lord is trustworthy in all his promises and he is faithful in all he does. He is trustworthy in all his promises and faithful in all he does. Твоето царство е вечно и властта ти трае през всички родове. So to act in love and to be love is to be trustworthy, to keep your word. To be love and to act in love is to be trustworthy and to keep your word. Така че да вървиш в любов, да действаш с любов, значи твоята дума да си стои на мястото и да бъдеш верен. But the most important thing is that God is trustworthy. Но най-важното нещо е, че Бог е такъв, на който можем да се доверяваме. So when the Bible says, I am sure that he who started a good work in you, he will also finish it. И Библията казва, че аз съм сигурен, че това, което той е започнал като дело в вас, той е верен да го завърши до край. We know it's true. И по този начин ние разбираме, че е вярно, защото Jesus той е верен. Той е верен. What I've realized over the years, това, което съм осъзнал през годините, and some maybe say, well, how old are you? You can't be that old. Някой може да си каже, ти колко си възрастен? I've known Jesus for 18 years. Вижте, аз познавам Исус от 18 години. So for what it's worth, I've realized that God, he keeps his word. Така че това, което съм осъзнал и съм прочел словото му, съм разбрал, че Бог го зачита и е верен да го изпълни. He never fails us. И по никакъв начин ни подвежда. He loves us always. Той ни обича винаги. With an everlasting love. С вечна любов. People can fail us. Хората могат да ни подведат и да ни провалят. But we can always turn to God and walk in his love. Но ние винаги можем да се обърнем към Бога и да вървим в неговата любов отново. We don't have to act with vengeance. Няма нужда да вървим отмъстително, с отмъстително сърцата си. We can guard our hearts in his love. Но можем да защитим сърцата си чрез неговата любов. Because if hatred and anger comes into our hearts, it's like poison. Защото ако ярост и гняв дойдат в сърцето ти, това става като отрова в теб. Because it's not in the image of God. Защото това не е по образа на Бога. The image of God is love. Образът на Бога е любов. We can walk in his love. Ние можем да вървим в тази любов. We can forgive. Можем да прощаваме. Why? Защо? Because he forgave us. Защото той прости на нас. He forgave us. Той ни прости.
all things. Всичко. It says in 2 Corinthians, в 2 Коринтияни се казва, chapter 3 and verse 18, трета глава, 18 стих. And we all who with unveiled faces contemplate, or it also says reflect, in Swedish it says okay, we'll take it later on. Lord's glory are being transformed into his image with ever increasing glory which comes from the Lord, who is the Spirit. Стихът се казва, а всички ние, гледайки в Господната слава, с открито лице, като в огледало, се преобразяваме в същият образ от слава в слава чрез Господния дух. In the English translation says that we contemplate or we reflect into the glory of God. В английския превод се казва, че ние отразяваме неговата слава, както и при нас е записано в българския. In the Swedish translation it actually says to reflect into his glory as in a mirror. В шведския превод се казва да отразиш както в огледало, т.е. както нашия български превод. So when we look to Jesus, така че когато гледаме Исус, we look into a mirror, ние виждаме сякаш огледало, but that mirror doesn't show your shortcomings or your failures, it shows the glory of God. Но това огледало не показва твоите недостатъци, но показва Божията слава. And what happens is that mirror changes your image. И това, което се случва, е, че това огледало, което гледаш, променя твоят образ. So when we look to Jesus, така че като гледаме към Исус, we become more like him. Ние започваме да ставаме повече като Него. When we lift our voices and we lift our face and we praise Jesus, когато издигаме гласът си, издигаме вярата си и хвалим Исус, we look into his wonder. Ние гледаме към Неговите чудеса. We see his beauty. Ние виждаме Неговата красота. We see his loving eyes. Неговите любящи очи. We see his nail scar hands. И виждаме белезите на ръцете му. We see his love towards us. Виждаме любовта му към нас. We become love. И по този начин ние ставаме любов. We become like him. Ставаме като него. We become like him. Ставаме като него. Why? Защо? Because he loves us. Защото той ни обикна. God loves us. Бог ни обича. We can become like him when we look to him. Ние можем да станем като Него, когато гледаме към Него. Няма нужда да гледаш към другите хора. Можем да гледаме към Исус. It says in Ephesians chapter 2 and verse 4. В четвърти стих на втора глава на Ефесяни се казва: But because of his great love for us, God who is rich in mercy made us alive with Christ even when we were dead in our transgressions. It is by grace you have been saved, and God raised us up with Christ and seated us with him in the heavenly realms in Christ Jesus. От 4 до 6 стих се казва: Бог обаче, който е богат с милост поради голямата любов, с която ни възлюби, даже когато бяхме мъртви чрез престъпленията си, ни съживи заедно с Христос, по благодат сте спасени, и като ни възкреси заедно с Него, ни сложи да седим в Него, с Него в небесни места в Христос Исус. Hallelujah. Hallelujah. We are seated with Christ. Ние стоим с Христос. Because of his great love. Заради неговата велика любов. To have a revelation that we are children of God brings true freedom. Да получиш откровението, че ти си Божие дете, носи абсолютна свобода. To know that we are loved by our Father. Да знаеш, че си обичан от твоя Бог и твоя баща. Brings freedom in our lives. Донася свобода в живота ни. It says in Romans chapter 8 and verse 14. Казва се: For those who are led by the Spirit of God are children of God. The Spirit you receive does not make you slaves so that you live in fear again. Rather, the Spirit you received brought about your adoption to sonship. And by him we cry, Abba. В Римляни 8 глава, 14 и надолу се казва, 14 и надолу, понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове, защото не сте приели дух на робство, та пак да живеете в страх, а сте приели дух на усиновление, чрез който и викаме Ава Отче. We cry Abba. Ние извикваме Ава. Which means Father. Което значи Татко. We don't fear anymore. И по този начин ние не се страхуваме вече. We don't have to fear before God. Няма нужда да се страхуваш от Бога.
come to him as our father. Ние отиваме при него като при наш баща. And true sonship и чрез една синовност brings us real freedom. Това ни носи истинска свобода. The English translation says spirit of adoption. В английския превод се казва с дух на осиновление. That means that we're adopted into the family of God with their full rights as sons and daughters. Това значи, че ние сме осиновени в семейството на Бога и като синове и дъщери имаме пълни права. It doesn't mean that well you're adopted into the family but you don't have the same rights as the natural children. Това не значи, че ти като си осиновен в семейството няма да имаш същите права като истинските деца. No. Не. It means we have the full rights as sons and daughters before God. Това значи, че чрез пълни права ние сме синове и дъщери на живият Бог. Hallelujah. Hallelujah. We can walk in his love. Ние можем да вървим в неговата любов. It says like this. Казва се следното. In Ephesians chapter 4. Четвърта глава на Ефесяните. Verse 22. 22 стих. You were taught with regard in your former way of life to put off your old self which is being corrupted by its deceitful desires to be made new in the attitude of your minds and to put on the new self created to be like God in true righteousness and holiness. Да съблечете според предишното си поведение стария човек, който тлее по измамни страсти, да се обновите в духа на своя ум и да се облечете в новия човек, създаден по образа на Бога, в правда и святост на истината. So we put off our old selves, така че събличаме стария човек от нас and we put on the new creation, и обличаме новото създание. Because you're a new creation. Защото вие сте ново създание. You're created into the image of God. Вие сте създадени по образа на Бога. What was twisted, това, което беше изкривено, God is turning right. Бог го оправи и го изправи. What was dirty, това, което беше мръсно, God cleans. Бог го изчисти. What was sinful, това, което беше грешно, God forgives. Бог го прости. What was broken, това, което беше разчупено, God restores. Бог го възстанови. And where there was darkness, God brings light. Там, където има тъмнина, Бог донася светлина. Where there was death, God brings life. Там, където има смърт, Бог донася живот. You are a new creation. Ти си ново създание. The old is passed away. Старото премина. See, something new has come. Ето идва нещо ново. Hallelujah. Hallelujah. Our identity is as sons and daughters of God. Нашата самоличност, идентичност е като синове и дъщери на Бога. And as sons and daughters created in the image of God, we ought to walk in love. И като синове и дъщери създадени по неговият образ, ние трябва да вървим в любов. Hallelujah. Hallelujah. As Jesus is love. Както Исус е любов. It says in Ephesians chapter 4. Четвърта глава на Ефесяни пак се казва. Verse 31 and 32. 31-32 стих. Това е нещо, което говори за нас. Get rid of all bitterness, rage and anger, brawling and slander, along with every other form of malice. Be kind and compassionate towards another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you. Всяко огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба да се махнат от вас. И бъдете един към друг благи, милосърдни, прощавайте се един на друг, както и Бог в Христос е простил на вас. To be bitter, да си огорчен and to be angry, да си гневлив, да имаш ярост, it's not the way of God. Това не е начинът на Бога. I told you maybe Wednesday night how I was really really upset with my father. Мисля, че в сряда вечер аз ви разказах, че бях много огорчен и натъжен заради моят баща. How he left my mother. Как той напусна майка ми. To be with another lady. За да може да бъде с друга жена. That's when my daughter was born. Това се случи, когато дъщеря ми се роди. And I was so angry. И бях толкова ядосан. And I was filled with a lot of bitterness. И чувствах в себе си много огорчение. But I knew it was not good for me. Но знаех, че това не е добро за мен. And God really spoke to me. И Бог ми говори.
And he says, и той каза, you have been forgiven. Аз ти прощавам. I love you. Обичам те. How can you be bitter and angry towards your father who does not know me? Как може да чувстваш такова огорчение към баща си, към който изобщо не ме познава? He's broken. Той е разчупен, той е You should pray and you should cry for him. Но ти трябва да се молиш за него. You know what? That broke my heart. Вижте, това съкруши сърцето ми. I love my father. Аз обичам баща си. I love the new lady he's with. Обичам и тази друга жена, с която е той в момента. And her children. И нейните деца. And I'm praying that they will get to know Jesus. И се моля те да познаят Исус. Because how can we hold on to anger and bitterness when we've met the greatest love of all? Защото как е възможно да продължим да държим сърцата си огорчение и ярост, когато сме срещнали този любящ Бог? Maybe you've been hurt before. Може би си бил нараняван преди. Maybe you hold on to anger and bitterness. Може би си се държал и си позволявал сърцата си ярост и гняв, огорчение. But to hold on to bitterness and to be angry towards another person. Но да продължаваш да ги държиш в себе си към някой друг човек. It's like eating poison yourself and thinking that the other person will die. И като все едно да ядеш, да поемаш отрова и да си мислиш, че другия човек ще умре. What I'm saying is you only hurt yourself. Това, което се опитвам да кажа, е, че ще навредиш само на себе си. Let the love of God touch that area of your life. Позволи любовта на Бога да докосне тази област в живота ти. So you can walk in love even when it hurts. Така че да можеш да вървиш в любов дори когато боли. Do you think Jesus thought it was very easy to walk the road up to his crucifixion? Мислите ли, че пътя, по който Исус вървеше докато стигне до хълма на Голгота, беше много лесен? No. Не. He walked a walk of love. Той извървя пътят на любовта. Even when it cost him everything. И това му струваше всичко. Even when it cost him his very life. Дори това да му струваше всичко и да му струва живота. That's why we can go the extra mile. За това ние можем и трябва да направим следващата стъпка. Да извървим следващата миля. Той ни дава сила. He changes our mind. Той променя умът ни. He exchanges our heart. Той променя сърцата ни. The Bible says that he takes our heart of stone and puts in a heart of flesh. Той, Библията ни казва, че той взима сърцето ни, което се е превърнало в камък и ни дава едно меко сърце от плът. The ones you're holding things against, God loves them. The people that you're angry with, God loves them. Хората, на които сте разгневени и заради които сте огорчени, Бог ги обича. And maybe you're holding things against yourself and you're being angry at yourself. А може би държиш сърцето си нещо към себе си и си ядосан на себе си. God loves you. Бог те обича. He wants to set you free. И иска да те освободи. The Bible says for there now is no condemnation for those who live in Christ Jesus. Защото Библията ни казва, че вече няма осъждение за тези, които живеят и познават Исус. Hallelujah. Let's continue. Нека продължим. It begins with Jesus. Всичко започва с Исус. The verse we read before was forgiving each other as just as God forgave us. В стиховете, които прочетохме по-напред, се казва как да прощаваме на другите, както Бог прости на нас. It says in Ephesians chapter 5 and verse 1. В първи стих на пета глава на Ефесяни се казва: Follow God's example. И така бъдете подражатели на Бога. As dearly loved children and walk in the way of love just as Christ loved us and gave himself up for us. И така бъдете подражатели на Бога, както възлюбени чеда, и ходете в любов, както и Христос ни възлюби и предаде себе си за нас. Here's the key. Вижте тук къде е ключът тук. As dearly loved children. Като възлюбени чеда. As dearly loved children, we can walk the walk of love. Като възлюбени деца ние можем да вървим този път на любов. When we realize that we're dearly loved. Когато осъзнаем, че сме възлюбени като възлюбените деца на Бога. My father loves me. О, моят Бог ме обича, моят татко ме обича. Oh, he loves me so much. Той ме обича толкова много. And we can wake up and we can say to God, thank you father for your love me. Thank you for your love towards me. И като се събуждаме, можем да кажем: Благодаря ти, татко, за това, че ме обичаш. Благодаря ти за любовта ти към мен.
I thank you that nothing can separate me from your love. Благодаря ти, че нищо не може да ме отдели от твоята любов. I thank you that you died for me, Jesus. Thank you for your love. Благодаря ти, Исусе, че ти умря заради мен. Благодаря ти за твоята любов. Thank you, Jesus, that you never leave me nor forsake me. Благодаря ти, Исусе, че ти никога няма да ме оставиш или забравиш. Thank you that you sent the Holy Spirit as my helper. Благодаря ти, че изпрати Святия си Дух като мой помощник. And we begin to walk our day in a walk of love. И ние започваме да вървим живота си и денят си в пътя на любовта. We receive what God has done. Ние приемаме това, което Бог е направил. We say thank you for your broken body. Ние казваме благодарим ти за твоето разчупено тяло. We say thank you for the blood that ran down your body for our sake so we can be whole and forgiven. Ние казваме благодарим ти за твоята кръв, която беше пролята и се стече заради нас, за да можем ние да бъдем спасени и простени. And as we thank God, we begin to walk in his love. И докато благодарим на Бога, ние започваме да вървим в тази любов. Hallelujah. Hallelujah. One last Bible verse or several Bible verses. Един последен пасаж от Библията. Yes. In 1 John chapter 4. Първо Йоан 4 глава. Going to read from verse 7 to verse 10. It says, "Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God. Whoever does not love does not know God, because God is love. This is how God showed his love among us. He sent his one and only Son into this world that we might live for him. This is love. Not that we loved God, but that he loved us and sent his Son along as an atoning sacrifice for our sins." Така ще прочетем от 7 до 10 стих. Възлюбени, да се обичаме един друг, защото любовта е от Бог. И всеки, който обича, е роден от Бога и познава Бога. Който не обича, не е познал Бога. Защото Бог е любов. В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати на света своят единороден син, за да живеем чрез него. В това се състои любовта, не че ние сме възлюбили Бога, а че Той възлюби нас и прати сина си като умилостивение на греховете ни. Това е любов. Не че ние обикнахме Бога, но това, че Той обикна нас и изпрати своят син. It begins with God. Това започва с Бога. We receive his love. Ние приемаме неговата любов. And we begin to walk in his love. И започваме да вървим в неговата любов. Verse 11, and can read down to verse 16. You can read. Okay. 11 and to 16. In verse 11 it says, "Dear friends, since God so loved us, we all also ought to love one another." В 11 стих се казва: "Възлюбени, понеже Бог така ни е възлюбил, той ние сме длъжни да се обичаме един друг. Никой никога не е видял Бога, но ако се обичаме един друг, Бог пребъдва в нас и неговата любов е съвършена в нас. Но по това познаваме, че пребъдваме в него и той в нас, защото ни е дал от духа си. И ние видяхме и свидетелстваме, че Отец прати своя син да бъде спасител на света, който изповядва, че Исус е Божият син. Бог пребъдва в него и той в Бога." And so we know and rely on the love of God that God has for us. God is love. И ние сме познали и сме повярвали в любовта, която Бог има към нас. Whoever lives in love lives in God and God in them. Бог е любов и който пребъдва в любовта, пребъдва и в Бог, и Бог в него. The verses that we rely, we trust on the love of God for us. Стихът ни казва, че ние се облягаме на Бога и се доверяваме на неговата любов. My trust is not in my love for God, my trust is in God's love for me. Моето доверие не е към моята любов към Бога, а към това, че Бог ме обича мен. My love can go up and down. Защото моята любов може да има своите върхове и спадове. But God's love is constant. Но Божията любов е една константа. Не се променя. Every day. Всеки ден. The same. Същата. Every day. Всеки ден. Extravagant. Extravagant. Big. Всеки ден. Невероятно голяма.
so much bigger than we can even imagine and think. Толкова голяма, че дори не можем да си я представим, да я възприемем. We rely on the love of God. Ние се доверяваме на Божията любов. In verse 17 it says, "This is how love is made complete among us, that we have confidence on the day of judgment." И в 17 стих се казва, в това се усъвършенства любовта в нас, че имаме дразновение в съдния ден. In this world we are like Jesus. В този свят ние сме като Исус. Do you know what this verse says? Знаете ли това, което казва този стих, какво е? Says that we are like Jesus. Че ние сме като Исус. We're called to be like Jesus. Ние сме призовани да бъдем като Исус. We're called to walk in our new identities as children of God. Ние сме призовани да вървим в новата си идентичност като деца на Бога. We look into his mirror, his glory, and we become like him. Да погледнем към неговото огледало и неговата слава и да станем като него. Receive his love and we become love to this world. Приемайки неговата любов, да можем да отдаваме любов на този свят. Hallelujah. Hallelujah. And then it continues to say there is no fear in love. Verse 18. There is no fear in love, but perfect love dries up. В 18 стих се казва, че няма страх в перфектната любов. The perfect love dries out all fear. В любовта няма страх, а съвършената любов пропъжда всеки страх, защото страхът предполага наказание и който се страхува не е стигнал до съвършенството в любовта. Because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. So we can see that if we are afraid of God, then we're not perfect in love. You're not made perfect in love. Така че виждаме, ако ние имаме страх от Бога, ние не сме съвършени в вървейки в този път на любов. What we need to do is to come to God. Това, което има нужда да направим, е да дойдем към Бога and receive his love. И да приемем неговата любов. I want everybody to stand to your feet. Аз моля всички да се изправим на краката си. Jesus loves you this morning. Бог ви обича тази сутрин. Jesus is here. Бог е тук, Исус е тук. And I believe that the love of God will come. И аз вярвам, че Божията любов ще дойде and touch our lives. И докосне сърцата ви. And I just want to ask first before we pray. Това, което искам да попитам първо, преди да се молим, че ако сте тук and you have not received Jesus yet, и все още не сте приели Исус, но искаш да кажеш, искам да имам Исус в живота си. Искам да приема Исус в моя живот и да го помоля за прошка на греховете си. Искам да приема това, което Той направи за мен на кръста. Ако е някой от вас чувства това, нека да издигне ръката си като знак към Бога. Това се отнася за наистина първи път. Ако чувстваш това, вдигни ръката си. Okay, well, let's pray. Okay, нека да се молим. Jesus, I thank you for your Holy Spirit. Исусе, благодарим ти за Святия ти Дух. I thank you for your power and your love. Благодаря ти за твоята сила и твоята любов. I thank you that we are called to be love to this world. Благодаря ти, че сме призовани да бъдем любов към този свят. I thank you that the love of God cast out all fear. Благодаря ти, че съвършената любов на Бога изпъжда всеки страх. I pray that bitterness goes in the name of Jesus. Моля те всяко огорчение да се махне в името на Исус. I thank you for your peace, Lord. Благодаря ти за твоят мир, Господи. I thank you that you heal our hearts. Благодаря ти, че ти си тук да изцериш сърцата ни. Heal our wounds. Да изцериш нараняванията ни. So we can become like you, Lord Jesus. Така че да можем да станем като теб, Исусе. Make us to be healing towards to the ones around us. Направи ни да бъдем като изцерение за всички, които са около нас. Let us be like you, Lord. Нека бъдем като теб, Исусе. Jesus, we thank you. Исусе, благодарим ти. And I pray for this church. И аз се моля за тази църква. That it will be a body that goes and walks in your love. Тя да бъде тяло, което върви в твоята любов. I thank you for forgiveness among members. Благодаря ти за простителността между членовете. I thank you for a spirit of unity. Благодаря ти за духът на единство. I thank you for a love that does not just come to church, but also lives church in everyday life.
Благодаря ти за твоята любов, която не просто идва на църква, но ни води във всеки един ден от живота ни. I thank you for workmates, relatives, neighbors. Благодаря ти за всички колеги, роднини, съседи. That will be touched by the love of God. Че ще бъдат докоснати от твоята любов. I thank you for people will be receiving your love. Благодаря ти, че хора ще приемат твоята любов. I thank you for a love that acts and speaks. Благодаря ти за една любов, която действа и говори. I thank you for mouths that have been shut for many, many years will begin to speak again. Благодаря ти за усти, които са били затворени много, много години, ще започнат да говорят отново. Speak the love of God. Да говорят любовта на Бога. Live the love of God. Да живеят любовта на Бога. In the name of Jesus. В името на Исус. In the name of Jesus. В името на Исус. In the name of Jesus. В името на Исус. Amen. Амин. Amen. Амин. And if you want prayer this morning, и ако имате нужда от молитва тази сутрин, we're going to have the communion. Ние сега ще имаме Господна вечеря. I'm going to explain that a little bit later. But if you want prayer, you can do it. Come after communion and we can pray for you, pray with you, whatever you want us to pray for. Така че ако имате нужда от молитва или искате да се молите, елате след Господната вечеря и за каквото и да е, ще се помолим. But as you come to communion, но докато взимате Господната вечеря, thank Jesus for his love towards you. Благодарете на Бог за любовта му към вас. And ask God to heal your heart. И поискайте от Бог, помолете го да изцери сърцата ви. If you have come with hurt or bitterness or anger, независимо дали си дошъл с огорчение, ярост, гняв в сърцето си, you come to Jesus. Отиди при Исус with all of those things, с всички тези неща, които носиш. And he heals that. И той ще те изцери. Amen. Амин.